нашата нова галерия. Дай Боже да върви напред и нагоре. Много съм щастлива, че точно вие сте тук. И с тази пика, разбира се. Нека ни върви по българска традиция с хляб и сол. Погадайте. Заповядайте, взимайте се. Идеята е не да правим речи, да откриваме, а просто да съберем, да поговорим, да видим какво сме направили, дали ще го бъде, дали не бъде, ще покажем. Почвам да наливам вина. Дай Боже, пожелаваме за много бъдещи успехи. Дай Боже, благодарим много. Ще идваме на всяка една изложба, но дано да са много. Няма да са само изложби, планирали сме много културни мероприятия. Не само изложби, музикални изпълнения, литературни чествания, учително събиране с пиене, разговори и рисуване на живота. Да. Аз вярвам, че ми се получи на всички. Дано, благодаря. Страхотно! Благодаря, заповяда. Много благодаря, много сте ми. Моля, моля. Много благодаря, че ви идея. Много благодаря, че ви идея. Много благодаря, че ви много страшно, много чест. Какво направите? Благодаря. Дай Боже. Сега беше ми подарък. Да. Ми вместо цвета, да. Страхотно, много благодаря. Сега вече дали ще го делите или ще с тебе, не знам. Нямаше да те намеря. Може да се направим си ми подарък всичко. Айде, моля, да. Клима, че ми дадохте и също. Няма някакъв страхотен подарък. Гледало се само. Най-важно да се гледа само. Точно такова съм го избирала специално. Вижте, и ви да се е такова и децата такива. Благодаря. Много ми очи да идоха, много съм щастлива. Я да кажа. Става дърво. Голямо дърво става. Много Мими! Но съм студена. Имате едно такова подозрение. Петя, майка ти те пита да си ходите. Много се чувствам, че се гледам.
Добре, добре.